Книга за джунглата. Bagheera and Baloo are at the man-cub side. In the Jungle Book, it's in the Jungle Book. In the Jungle Book, it's in the Jungle Book. Диви черни пчели. Да, знам, че не мирише особено добре. Добре, мирише на нещо, което този коварен чакал Табаки би изпуснал, след като се е нагълтал с миризливки. Да, много е забавно. Но този див чесън ти трябва, ако искаш да откраднеш мед от пчелите. Никак не го обичат. Та, ако искаш мед, чесънът ще ти помогне. Но най-сигурният начин е да изчакаш, докато падне мрак. Пчелите са като всички животни и те искат да спят. И още нещо, което пчелите не харесват, е водата. Ако се налага да се опиташ да вземеш мед, докато пчелите будуват, те обаче не жилят под вода. Чу ли достатъчно за пчелите за един ден? За месец. И аз. Хайде! А и водата отмива миризмата, освен това. Виждаш ли? Маугли! Не съм свършил. Ето те. Пипнахте! Очаквах друг. Не съм особено благосклонна, когато ме събудят след хранене. Май ще се наложи да те науча на обноски. Пусни ме, извинявай, аз без да... Горкият Балу. Още ли приказва за пчели, чесън и... Еха! Виж какви скали! О, Маугли, тези скали са... Последният на върха е грозният брат на Глиган. Маугли, върни се! Маугли! Скалите са много опасни. Балу, трябва да извикам Балу. Днес е денят, в който ще пипна човечето. Балу? Усещам го в мозъка. Кой сме да? Пантерата, приятелка на човечето. Където е пантерата, там е и проклетникът дребен. А иначе изглежда стабилна. Пчели! Ама, какво? Това май е огромно пчелно гнездо. Махайте се от тук! Балу! Маугли! Той... Балу? Да, една лапа, Багира! Както е видно, не е в настроение. Ще продължим уроците ти по добри обноски друг път, Балу. Приеми, че пак те надвих, Явно няма да имам нужда от теб все пак, Багира. Къде е Маугли? И аз това щях да попитам. Ширхан? На вашите услуги. Та къде е човешкото дете? Ще се наложи да ви накарам на сила да проговорите, нали така? Балу беше прав.
Пчелите не обичат вода. Благодаря, Балу. Научих го аз този нахален тигър. С малко помощ от твоя страна, де. Багира! Какво стана? Малко се поздърпахме с Ширхан. О, Балу! Олеле, По-кротко, Маугли. Тук малко съм изнежен. Брей, Ширхан ли ви подреди така, а? Няма да му се размине, обаче. Виж, Маугли, не действай прибързано. Страхотен приятел ще съм, ако стоя с кръстени ръце и го оставят да ви бие. Ще го пипна аз. Нищо подобно няма да правиш. Какво ще направиш срещу разбеснял тигър? Няма да е много, прав си. Да не говорим повече. Балу? Какво все пак каза за спящите пчели? Значи все пак си слушал малко. Щом слънцето залезе, нашата приятелка пчелата... Приятелка ли? Онези, които видях днес, не бяха никак дружелюбни. Пчели ли? Видях цял рояк край мраморните скали. Не си бил там. Те са убийци. Дори Хати слона не смее да предизвиква гнева на черните пчели. Добре. Виж, Маугли, не дай при каквито и да е обстоятелства да се доближаваш отново до пчелите. Никога. Ясно? Да, Балу. Ще я науча аз, тази постелка от тигрова кожа, как да се заяжда с Балу. Ей, пчела, нищо ли не знаеш? Би трябвало да спиш. Така става. А днес ще поговорим от коя страна да заставаш до водния плъх. От коя страна да заставам? От тази или от тази? Да, това не е чак толкова глупав въпрос всъщност. И така, водният... Маугли, моля те, внимавай. Целият съм слух. Докъде бях стигнал? Казваше... Така беше. Така си беше. Фасулска работа. Приятни сънища, Балу. Тежко ти, Ширхан. Ще се постарая, Ширхан, да ме поддуши. Добро утро, Балу. Къде е Маугли? Ами, тук е. О, Маугли! Маугли! Моля те, учудваш ме, Балу. Смятах, че си научил ученика си как да се движи в джунглата. Мога да проследя следата и с затворени очи. Дано не съм оставил прекалено лесна следа. Опа! пипнах ли те сега, човече? О, не! Не! Няма да успея! Няма да ми се измъкнеш сега. Какво става? Никой не закача приятелите ми. Махнете се от мен! О, не! Не ме хапете! Скачам! Махайте се! Оставете ме! Не! Махайте се! Оставете ме! Маугли 1 точка, Ширхан 0. Нула. Да не си посмял пак да ми избягаш. Но, Балу, той всъщност нарочно не си покри следата. Научих го аз.
Никой не закача приятелите ми без да... Маугли, изрично ти забраних да действаш така, а ти не ме послуша. Но се справи великолепно. Видяхте ли физиономията му, като падна от скалата? Да беше видял физиономията на Ширхан, като падаше. Но не това е въпросът. Маугли трябваше да ме послуша. Трябва да слушаш какво ти казвам. Но пък тигърът наистина изглеждаше... Ролите озвучиха артистите: Петя Абаджиева, Николай Пърлев, Светломир Радев, Десислава Знаменова. Преводач Катерина Бързева. Тон режисьор Елена Трайкова. Режисьор на дублажа Мария Бичева. Jungle Book, it's in the jungle.